said, are you gonna be my girl? It's one, two, three, take my hand and come with me because you look so fine that I really wanna make you mine. Your kicks. Now you don't need a money with a face like that, do ya? Big black boots, long brown hair. She's so sweet with her hair-back stare. Like a thing, you hung with me. But you were with another man. I know we ain't got much to say. Все, что участвует в состязании, кто на Германии? Это вице-световой чемпион. Бывает исполнение на позиции. Прискачиваем на препятствие, височина 1,20 м. В состязании има дисциплини с доста по-големи височини. Прискачиваем на препятствие до 2,10 м височина, които в момента са тук. В момента наблюдавате как се вънася един изключително труден предмет за кучето. Ще продължим с нещо малко по-сложно. И кучетата ходят на фитнес. Браво на Рокки! А можем да го сложим и още. Ето една моторна резачка. Браво! И ако ръката ми не си донеса ренцата от училище, това може да го свърши вашия домашен любимец. Сега малко ще го затрудним Рокки. Ще поставим три еднакви предмета. Като само един от тях ще бъде с миризмата на неговия стопанин и той ще трябва да открие точно този предмет на терена. Thank you.
Битъл, които кучето работи, само са изключително трудни. Това, което видяхте преди малко, беше една от тях. Сега ще подхвърлим храна, ако искам, може някой от вас да опита на кучето. Има ли желаеш? Има, да. Хайде. Ето това е салам. Доближаваш се до кучето и го хвърляш близо до него. Целта е кучето да не взима храна от чужди хора. Може и по-близо. Ето ти още. Ето ти още, още там друг. Между краката на кучето може да го хвърлиш.